Здравейте, приятели, на новото ми клипче на Clash of Clans. Това е първата серия. Така. Аз съм Супер Атакер. Абонирайте се на Супер Атакер. Така. Дайте един лайк. И така, да започвам. Първото, което искам да ви покажа е... Сега ще разберете един клан с много странен играч. Топлер. Моя грешка тук. Сега го търсим. Така, играчът е с силен клан. Доста добър клан. Ето го. Не. Значи. Ето. Това е един. Вижте. Добре, бредно е оградата. Така. Това защо го е направил? Нямам на представа, хора. Защо? Добре, разбирам, но купите ли трябва да свариш са. Така. Следващото. Не. Моя грешка, извинете. Значи, да, това е единия. Така. Да, това е друго. Не. Извинете. Не е това. Да, ето. Това е чист ръчнат танхал инаш. Той не е зигинаш. Той е най-много за деветка. Най-много. Най-много за деветка. Да. Така. Следващия план. Само да не объркам клана, защото мисля, че е той, а? Не е той. Извинете ми. Виждате, че пише там. Където трябва... Разбирате ме за какво говоря. Хайде бе. Топлер. Така. Сега търся някакъв клан. Ето това. Добър клан са. Ето. Вижте, това е ад. Това е един от много добър човек. Играч. Това е първият, който искам да ви покажа. Така, следващия, който искам да ви покажа е... Пак трябва да се върнем. Тук... И сега надолу. Ето, и къде се лъжа? Да, май беше този. Сега ще погледна в клана. Не. Не той, извинете. Пак се бърка. Да, това е втори. Но искам да го покажа за накрая. Ето го, сега е в четвърти. Ето го. Ето. Сега ще ви го покажа. Силен клан съм. Силен. Ето. Това е... Той е на пето място. Значи те са подред. Ето сега ще ви покажа. Да видите. Подред. Топлер и ето. Първи. Ето го история, същия клан. Ето. Сега. Така. Това беше второ. Третото. И най-странното е... Ето. Само да го открия. Само да ги инвайтвам тия. Ето той май беше в клан.
Леле... Да, това е. Това е човека май. Ако не ме лъжи, 43-то, 50 от 44-то. Значи, ето. Да, това е. Обяснете ми сега едно нещо. Само да ви покажа човека от клана. Това. Ето. Гледайте. Това е чиста 11-ка. Танхал 11-ка. Това е чиста Танхал 7-ка, като го гледам. Без Wizard Tower-ите, Кенаните. Само на макс на 8 Танхал. Значи 8 Танхал максимум. И тия ги има риболовете, но максимум 8 Танхал. Да, това. Така, сега гледайте. Най-възмутително. Има хилърка, няма драко, няма пет, няма беби, няма миньор, няма хок, няма валкирия, няма голем, няма уич, няма лава, няма бойлер. Значи той има тези единици, сега ще ви кажа, 9 единици. 9 единици. Има 4 спела и 2 героя от 3. Така. Второто. Вижте колко му липсват спелове и колко геройчета. 10 героя му липсват и спеловете са 6 спела и му липсва Гранд Уорден. Гранд Уорден. Що за човек е бил той? Не знам. Така. Няма да на лайф атака. Ако искате, ще се върна след като ми е готово, но мисля да направя лайф атаки. Да, вижте сега, събирам за No Barbarian King за левел 7. Така, абонирайте се за клиповете ми и всъщност ще правя клипчета и на Clash Royale и на Boom Beach. Абонирайте се за канала ми и до скоро. Чао!